Здравейте, аз съм Димо от ПИФ. Група ПИФ. Това е една българска група, за тези от вас, които не са в България и не са чували за нас. Искам да ви кажа няколко неща, свързани с тази пандемия, която превзе света. Преди всичко, ние не трябва да забравяме, че сме едно семейство от близо 7 милиарда души. Тази планета е нашия дом. Когато има проблем в едно семейство от 4 човека, 4-мата души се събират и почват да обсъждат как да се реши проблема, как да продължат да живеят нататък. В момента сме изправени пред същия проблем. Този вирус напада всички нас. Няма значение от коя държава сме, какъв етнос сме, каква религия. Нищо няма значение. Ние сме хора и имаме проблем, който трябва да решим заедно. Трябва да се държим заедно. Заедно влязохме в него, заедно ще го преживеем и съответно излизането от този проблем също трябва да го решим заедно. Най-важното нещо е да сме заедно, да не забравяме, че сме хора, че всички имаме ръце, крака, сърце, душа, всички обичаме, всички изпитваме едни и същи чувства. Разчитаме на това. Нека бъдем заедно, нека заедно се справим с този проблем.